Денят на българската писменост, просвета и култура е най-обединяващия празник за всички българи. Напомня ни за мястото ни сред световните култури и цивилизации. Ако се замислим колко народи имат своя писменост, ще се убедим в уникалността ни като народ. В края на 20 и началото на 21 век глобализацията доведе до това ние българите да се срещаме далече от родината си. Запазването на нацията, народа, езика, културата ни, а и съществуването на държавата ни е в ръцете на всички нас, но в същото време и на всеки един от нас. Тук ключови са способността ни да създаваме свои общности, свои структури, свои училища, свои формации. В това отношение българите в Калгари са добър пример. Съществуването на българско дружество, на българско училище и на танцова формация помагат за обединяването на една не малко, но и не голяма, не чак толкова голяма общност. И накрая, по случая и празника на светите братя Кирил и Методий, искам да поздравя българското дружество в Калгари, училището Свети Кирил и Методий, танцовата формация Хайде на хорото и всички българи, които подпомагат идеите за българското единение в Калгари, Канада, а и навсякъде по света. Честит празник на всички българи! Продължавайте в същия дни да асимилирате целия свят с Индия, което вие правите къде представлявате, къде от там, където единственото най-високо ценено от публиката. Вярвайте, вярвайте, вярвайте! Скъпи приятели от Калгари, честит 24 май! Тази свещ е запалена специално за вас пред иконата на свети равноапостол Кирил Философ. Нека светлината на тази свещ ви дава увереността, че вървите в правилната посока за съхраняване традициите на българския дух и култура. Честит празник! Знайте, че в Торонто има десетки сърца, които бият в същия ритъм, в който бият и вашите сърца. И този ритъм не е равноделен. Честит празник! Здравейте, аз съм Наско от БТР. Здравейте, аз съм Славчо от БТР. И много ви поздравяваме с един светъл български празник, 24 май, на който честваме освен писмеността и културата, всичко българско. Преди няколко месеца бяхме в Калгари и сме много впечатлени от това как малко хора с много ентусиазъм успяват да запазят българщината. И искаме да поздравим всички хора, които се грижат за неделното училище Свети Кирил и Методий, както и танцовия състав Хайде на хорото, всички учители, ръководители, танцори, всички, които участват в подготовката на този празник. И не само на празника, а тези, които се грижат наистина българската култура, остане жива на едни колко хиляди километра? Много хиляди километра в България. Хора с голями сърца, поздравяваме ви, ви обичаме и се надяваме много скоро да се видим пак в Калгари. Здравейте, приятели от Калгари! Честит празник, 24 май. Карал съм го на много места в света и винаги с особено усещане за този празник. Бих искал да кажа, че ако преди
няколко години някой ми беше казал нещо за Калгари, аз бих го свързал с Олимпиада и бих го свързал с това, че е на края на света. След това преживях обаче много пътувания и имах една среща в т.е. на едно място между Кашмир и Ладак в най-северната част на Индия, където си казах, аз съм на края на света и една жена ме поздрави на български език, добро утро. Се оказа, че тя била в България и ми каза, аз бях на края на света, бях при вас. Така че явно край на света няма, има само начало. Много мечтая да дойда в Калгари. И това ще се случи заедно с група Фондацията на 21 септември. Бих искал да видя и равнината, и планината, и може би бих искал да спечеля олимпийска титла, макар че минаха тези олимпийски игри. Искам да ви пожелая много щастие и късмет в тези начинания, които сте предприели във връзка с български инициативи, танцов състав, театрален състав и така нататък. Най-вече предстоящата премиера на пиесата Ние връбчетата от Йордан Радичков. Там, където има един българин, има България, така че Калгари си е в България изцяло. Това си мисля. Още веднъж честит празник на всички ви. И на 21 септември ви очаквам до един. Бих искал да се ръкувам с вас, да се снимаме и може би да седнем и да изпием по едно заедно с вас. Честит празник! Скъпи приятели от Калгари, аз съм Захари Карабашлиев, български писател, драматург, сценарист, най-вече българин. Живял съм 16 години в Америка и от няколко месеца съм вече в България. Искам да ви поздравя с най-българският празник 24 май. Искам също да ви кажа няколко думи за това какво е да си българин и в България и в чужбина. Нито за миг не съм напускал България, макар че съм живял в Съединените щати. Това е защото съм носител на език. Навсякъде, където свети компютър, навсякъде, където има клавиатура, която има и кирилица, България е там. България е във всеки един отворен лаптоп, във всеки един iPad, във всеки един iPhone, отворен където и да е по света. Според мен България става все по-голяма. Това, което се говори, че в България живеят 7,5 милиона души, България не е затворена и заключена, както едно време в територията, в границите на тази територия. България е много повече, България е много по-голяма, България не е на 3 морета, България е на всички възможни морета и океани. Бъдете българи, останете си българи, танцувайте, пейте на нашия език и това е най-красивото, което можем да се пожелаем един на друг. Нека да празнуваме българската култура и да се чувстваме добре и радостни в нея. Пожелавам ви много радост в този ден. Пожелавам ви радост във всеки един ден, но особено на 24 май. С това с тези няколко думи ви прегръщам и оставам с вас. До следващия път, надявам се на живо. Казвам се Христо Мутавчиев. Искам да пожелая на всички българи в Канада, а и по целия свят, първо физическо здраве, второ духовно здраве и продължавайте в същия дух да асимилирате целия свят с българската култура, което вие правите къде от носталгия, къде от любов, много любов и това личи. Защото, знаете ли, любовта в правенето на култура е единственото и най-високо оценено от публиката чувство и усет. Знаете ли, има и още нещо. Когато публиката гледа изкуство, театър, музика или танц, тя усеща артистите с любовта, която те излъчват към публиката. Така че правете го с любов. Така по този начин вие ще бъдете българи и там, където се намирате. До край. А българите в България все повече намаляваме. И е тъжно, че ви го казвам на вас, които сте в Канада. Тъжно е, че вас ви няма тук в България, за да промените живота на България, така както променяте живота на Канада. Защото съм сигурен, че променяте живота на Канада за по-добро. С българското си отношение към култура, изкуство, традиции, народност и обичаи. Благодаря ви и вие сте потенциалната ни наша публика тук. Така че върнете се и гледайте театър в България. Защото на нас не е малко трудно да дойдем до вас. Но и това ще се случи. Продължавайте напред, стискам ви палци. Бъдете здрави! Ей, приятели, къде сте вие?
Канада няма такова нещо. Ние сме в целия свят. Това е България, Канада, но всичко е едно добро нещо. И това е нашата азбука. А, Б, В, Г, Д и така нататък. Вярвайте, че най-доброто нещо е България. Вярвайте, вярвайте, вярвайте. И честит празник!